Тази знак за процент 20 машина е приложима за запечатване на различни кръгли кутии, включително 5 пластмасова бутилка, консервни кутии, алуминиеви кутии, хартиени кутии. Това е идеално оборудване за опаковане за храни, лекарства, мляко на прах и химическа промишленост. Налични са две работни режима на машината – запечатване с вакуум и пълнене с азот и вакуумно запечатване. В режим на вакуумно пълнене с азот, съдържанието на остатъчния кислород може да достигне под 3 запечатване.